Здравей! Много се радвам, че днес така се съгласи на това интервю. Представи се с няколко изречения. Кръстю Кръстанов се казвам. Живея в Пловдив. От Пловдив съм роден. Роден съм в Пловдив. Завършил съм математическа гимназия в град Пловдив. Математически профил, математика и английски. След това съм завършил инженерна специалност в Техническия университет в град Пловдив. И основно като опит съм работил като инженер в компания за автомобилни, за части за автомобили. Чудесно, чудесно, много интересен инженерен профил. А в момента с какво се занимаваш? Ами, в момента моята идея беше да се преквалифицирам. И това беше една от основните мотивации за да пиша програмата, да ми даде старт за преквалификация, основно в сферата на финансите, инвестициите, икономиката и да се развия в тази сфера. Чудесно. Като ти загатна, но все пак така ще се радвам да науча повече. Защо се включи в обученията на Finance Academy? Ами, като за начало, чисто любителски и като интерес. Идеята ми беше да се запаля по тази сфера за инвестиции. Записах в началото, съвсем началния курс, който е въвеждащ. И ме запали. Запали ме този курс. И реших да продължа с цялостната програма след това. Изкарах и висока оценка и имах и доста мотивация да продължа за напред. И съответно да я завърша с възможно най-добър резултат. Добре. Много, много добре и много се радвам, че така се е получило при теб. Според теб, кои са най-полезните навици и знания, които изгради благодарение на програмата? Ами, като за начало програмата успя да разшири мирогледа ми, да ме направи по-отговорен към управлението на, примерно, управлението на личните ми финанси, финансова грамотност. Все пак живеем в динамичен свят, който е хубаво да имаме много гледни точки. Много гледни точки в различни сфери и успях да се науча да си управлявам активите индивидуално и адекватно. Финансовите активи, личните финансови активи. Да. Чудесно, чудесно. Това е така. Е едно от най-полезните знания и умения, които човек може да има и си за цял живот. В този ред на мисли, имаш ли любимо обучение и защо ти е любимо? И имам, да. Най-любимото ми, по принцип, обученията са доста добре структурирани последователно и в една или друга степен се препокриват. Любимо обучение ми беше инвестиция в акции и изграждане на и управление на финансов изготвяне на инвестиционна стратегия. Това ми беше любимата дисциплина. Защо ми е любима? Защото ми хареса да разглеждам компании спрямо финансовите им отчети и да се науча да изграждам такива модели, коя компания е финансово здрава и коя компания е финансово здрава и
как да правя оценка на компанията спрямо финансовите и показатели, финансовите и отчети и да си правя изводи от това. Чудесно, чудесно. Много се радвам, че така точно тази по-аналитична част ти е допаднала. Тя и за мен е също много интересна. Сподели, че да, така, обученията са интересни и съответно имат връзка помежду си. Цялостно за програмата така ми е интересно какво би споделил на хората, които се колебаят дали да преминат програмата. Бих им казал, ако се колебаят, да пробват с началния курс, който си е безплатен и дава една добра отправна точка и така нагледност за по-нататък. Определено да пробват. Препоръчвам им да пробват. Нещата са доста ясни, и запалват човек. Най-малкото запалват човек и то се следва от само себе си след това. Да, абсолютно дава безплатното обучение, основи на инвестициите, дава наистина една много добра представа за програмата и съответно, разбира се, след това в доста по-голям детайл какво ще Да, се какво разглежда ще в правят? отделните курсове. Абсолютно. Добре. За финал, има ли нещо, което не успях да те попитам, но би искал да ни кажеш на нас и на курсистите и бъдещите курсисти? Искам да им пожелая да са здрави и да не се колебаят за програмата. По принцип, аз трябваше по принцип доста по-рано да се запиша, но така иначе малко поизтървах срока. Доста по-рано трябваше да съм част от програмата, лично аз. И затова и почнах съвсем от начало, т.е. исках да почна от съвсем началото, за да мога да се изграда ясна представа за нещата. Благодарен съм на екипа на Finance Academy за добре структурираните лекции, упражнения, събеседвания с преподавателите, тъй като ние имахме, винаги отстояваха на въпроси, на коментари, имаше обратна връзка. Обратната връзка беше светкавична и можеше да се комуникира с всички, от администрация до конкретен преподавател.